вътре суп. Давай стелни. Давай стелни, че ме изеди. Изеди ма стелни, давай. Ръгай, мушкай. И пак. Целия вътре. Дормон си киш, бубо. Целия, дормон, яко дормон, вътре, целия, вътре. Може получи върна. Готов и празник, вътре целия. Малей, много ти спориш. Внимавайте с нея, че много готово. Да, благодаря. Синя блузка. Най-обичам. Синя пращица, мамка му да свалям. Синя пращица, мамка му да свалям. И с зъби задника. Синя пращица, мамка му да свалям. И с зъби задника и разгалям. И лута пак. Я казвам да вкарвам вътре суха. Да я боли. Много да я боли. Да плачи. Мене стигнаха сълзи. Да търси майка си. Само Левски. Само Левски. Генерал Бойко Борисов и партия ГЕРБ. Бобо. Вътре. Бобо целия. Бобо. Кои съм аз Стенли Ройс? Кои иска ти? Случайно ми автограф, ако иска. Сега чакаме депутатите габровските, защото избираме нов кмет на Габрово. Политицата Таня Христова отива депутат София, Томислав Дончев, бившия кмет, отива евродепутат. И сега идва един американец Габровиц, който става за кмет и внася 30 милиона в хазната, за да направим бизнеса тук щастлив и млади хора не да просят. Тук цял ден не просят пари за хляб.